десния крак. Така ли? Да получавам припадъци и всякакви... В името на Исус едно по едно заповядваме на гръбнака да бъде изцелен, тази болка да напусне. Ето този левия крак започна да расте. Искам да видите колко порасна. Колко сантиметра е това, брати и сестри? Айде сега другия. Да се изравнат в името на Исус. Ти усети ли моето момиче, че стана нещо или не усети? Иди ли го? Ясен и сега. Ясно стана някъде така. Я се раздвижи. Той 10 см порасна кръка. Абе, ти порасна, бе, момиче. Я такова, я раздвижи се. Ти порасна, бе, момиче. И седи като и удължи кръка, Да, нали? удължението на краката. Много пораснаха краката, буквално доста пораснаха. Аз гледах много клипове от вашата фейсбук страница с изцелени на гръбнак. Имах съмнение, това наистина ли се случва, двата крака да растат. Но ето, че Бог чрез нея ми показа, че е истина. Слава на Бога. И ти мислиш, че до голяма степен това заради тебе е станало, защото Господ Да, ти го наистина. Показа и че може да подобре. Ама то направо 10 см порасна. В момента, когато видях, че толкова много расте, тогава почувствах истината. Почувствах, че това наистина се случва и чрез Исус се случва. И никакво съмнение не остана. А имаш ли нещо да кажеш на хора, които гледат тия клипове? Относно това, което Ами да видях. вярват, че това наистина се случва. И кой го прави това нещо? Исус Христос, нашия Спасител. На Бого трябва да дадем слава. Само на Него, Исус Христос, нашия Спасител. Да го Слава на приемем Господа за Исус. наш личен Спасител. На кого трябва да дадем славата? На Исус Христос, вярваме в Него, да се съмняваме и да го хвалим винаги в Неговото име. Благодаря ви.